Добър вечер, гледате новините на TVN Шумен. Ето и по-важното от деня. Започва ремонт на 6 улици и 5 площадки в Добрич. Художничка, неоценена от България, получи награда в Индия. 12 улици и отсечки в центъра на Шумен ще бъдат ремонтирани, а след това ще станат част от системата за платено по часово паркиране. Така реално ще се извърши разширяване на синята зона, която обхваща централната градска част. След последното разширяване на синята зона, автомобилите се изнесоха към Младежкия дом и южно от булевард Славянски. Сега тези улици ще влязат в разширената синя зона. За целта ще бъдат първо ремонтирани. Община Шумен е обявила обществена поръчка за ремонт на 12 участъка, която е на стойност 354 000 лева. Условието е да се завършат за по-малко от 2 месеца. Повече проблеми ще станат, ще спират. То няма къде да спреш в Шумен, не заплащаш. Тъй, че мисля, че с улица не е подходяща. Специално, защото тук са разни учреждения, съвета и така нататък. Ами ще си плащам, криши. Да. Няма друга река или от горните улици. Все ще търси човек някъде да спира. Живеещите на улиците, които ще попаднат в разширената синя зона, обаче се надяват платеното паркиране да внесе малко ред. От чужди коли не може да се уредим и ни. Отдолу има синя зона, а те идват тука. И така, дали ще ви се реши проблема със съседския? Дано. От миналата пролет синята зона в Шумен включва булевард Славянски в района от Руски паметник до Кристал, както и платното пред военното училище и площад Оборище. Заедно с общинските паркинги броят на платените места за паркиране в Шумен е над 500. Пълна рехабилитация на 6 улици в Добрич започва до дни по проект на стойност над 6 милиона и половина лева, финансиран с европейски средства. Вече са избрани изпълнителите, които ще извършват строително-монтажните работи. Очакванията са те да приключат до 15 август. Улиците, включени в проекта, са Свети Свети Кирил и Методий, Максим Горки, Стоян Михайловски, Георги Кирков, Детелина и Теменуга. Предвижда се цялостното им преасфалтиране, възстановяване на тротуарите и ремонт на осветлението. По наши и по мои проучвания, през последните 30 години тези улици не са рехабилитирани. Това са едни от най-важните, които прокарват голяма част от трафика в града. Старата улична настилка ще бъде фрезована и изцяло подменена. На отделни подобекти за улиците Теменуга и Свети Свети Кирил и Методий е предвидено озеленяване и възстановяване на площадки за игра и спорт в 5 междублокови пространства. Настилката, която е предвидена там, е двупластова. Т.е. предвиждат се 2 нови пласта асфалтобетон и усилване на основата. Уличното осветление ще се захранва с подземна инфраструктура. Очаква се и останалите жици, които сега опасват стълбовете, да минат под земята. Кабелите, които са на кабеларки и всякакви други системни и несистемни оператори, би трябвало да се приберат. В тротуарите има възможност да се изградят колекторни съоръжения, където да се вкарат кабелите. Това смятам, че политика не е само на града, то е цялата на държава. Тротуарните настилки ще бъдат изградени с павета. Стотици хиляди тонове скална маса ще бъдат извозвани през центъра на Павликени за строителството на автомагистрала Хемус. Това съобщи кметът на града инженер Емануил Манолов. Единственото спасение е до изграждането на околовръстния път, който е започнат още в началото на 80-те години на миналия век. За направата му обаче са необходими около 3 милиона лева, които трябва да бъдат осигурени от Агенция пътна инфраструктура. Жителите на Павликени са изправени пред сериозен проблем, тъй като единствените каменни кариери в района са в близост до града. Те ще изнасят материали за строежа на магистралата през градските улици. Ако този обходен път не е изготвен преди да започне строежа на тази отсечка, Павликени ще бъде буквално потрошен от тези камиони, които трябва да извозят за основата на магистралата милиони тонове трошена фракция. Около 4 км е околовръстното шосе, което трябва да бъде изградено. Още през 1984 година е направен и железобетонен надлез, положена е и по-голямата част от основата на пътя. През годините обаче проектите за обходния път са загубени. Ние правим опит да се издирват и в областно пътно, и в път проект, и в глав проект. Нищо не се намери. Случайно от НКЖИ Горна Оряховица ни предоставиха проект само за
надлеза, който е на джеп линията. Твърдо зад идеята за доизграждане на околовръстния път застават и жителите на Павликени. Иначе се ремонт трябва да се правят на пътища всичко, защото сега горе на улицата към края на града, ама минават товарни камиони, е ужас и за населението е лошо. Даже и къщите се оплакват, че вътре са почнали да се рушат някакви. Благодаря. Ките пътища почти са разбити от тежките камиони. Няма път, който, особено като тръгнеш от тук за Велико Търно, път е страшен. Пак от тежките камиони, от кариерата камионите, които пътуват за Търно. Същата работа. Път е страшно разбит, страшно разбит. Автомагистрала Хемус ще минава само на 2 км от Павликени, като най-дългия участък от областта ще бъде изграден именно землището на общината. Към днешна дата градовете в България са 257, в област Русе са 9, а селата са над 70. Данните на Националния статистически институт показват, че за последните 10 години населението в Русе е намаляло с близо 13 000 души, а в най-малкото село в района има едва 7 жители. Село Пепелина се намира на 30 км от Русе. Свито между Орловите скали и река Черни Лом, мястото остава скрито за голяма част от живеещите в областта. До преди 50 години в селото е имало близо 500 души, а днес те са само 7. Хората се предудиха, работеха в Русе, всяка заран пътуваха до Две могили, до Табачка, до гарата, за да вземат лака и да работят, защото нямаше препитание. Постепенно във всяка къща остава или по един, или изобщо няма хора. От селото казват, че красотата и чистият въздух са най-големите предимства в Пепелина, но това не е достатъчно хората да останат да живеят там. Процесът по обезлюдяването му е започнал още през 69-та година, когато правят Две могили град. Тогава пепеленчани, някои от тях се събарят къщите, натоварват ги на каруци, носят ги в Две могили и ги построяват наново. Причината за това е, че тогава там минава жп линията, има вече предприятия, които работят, живота е малко по-лесен в града и дори въпреки, че разстоянието е съвсем малко до Две могили, хората предпочитат да живеят там. Според професор Павлов, малките населени места имат най-голям потенциал за икономическо развитие. Поначало в България има един много сериозен проблем и той е свързан с тъй нареченото регионално развитие. У нас регионалното развитие е някаква илюзия. Че около 2 милиона българи живеят в чужбина. Около 1 милион от тях са трайно установени в чужбина и едва ли се върнат в България. Други 1 милион обаче, това са хора, които пътуват, връщат се, пак отиват, пак се връщат и ако в България се създадат по-добри условия, особено икономически условия, значи читайте, става просто за работна заплата, те постепенно ще започнат да се връщат в България. Това са 1 милион хора. За да се съживят селата, трябва да се съживи селското стопанство. А днес по-голямата част от младите хора избира да живеят в големия град. Традиционното прияждане по Великден може да доведе до стомашно-чревни и чернодробни оплаквания и дори до панкреатит. Лекари препоръчват да се изготви режим на хранене, който да успокои организма след стреса от празничната трапеза. Завишената консумация на агнешко, козунак и яйца стресира организма. Доктор Гайтанджиев, гастроентеролог и диетолог, споделя, че всяка година след празниците преглежда значително по-голям брой пациенти. Разтоварването след обилните великденски трапези, да ги наречем, е главно в посока на плодово-зеленчукова диета. Разчитаме на това, тъй като фибрите, които се съдържат в плодовете и зеленчуците, пречистват шлаката, която се отделила в тънко и в дебело черво. Месото е сред най-трудно смилаемите храни, особено агнешкото, което не присъства в ежедневното ни меню. Препоръчително е в дните след Великден да консумираме по-леки меса. Трябва да разчитаме изключително много на телешкото месо, на бялото птиче месо. И ако харесваме риба, можем да обърнем на нея внимание. Тя по принцип е препоръчителна във всяко едно седмично меню за
обикновен нездрав човек. Най-ефективният начин за детоксикация е да включим и спорт в ежедневието си. Това, което може да направите след преминаване на празниците са, е половин час в фитнес залата, като наблегнете на кардиотренировката, която кардиотренировка е предназначена за горене на мазнини. Тя не трябва да е по-дълга от 30 минути и може да бъде няколко варианта. Нали, може да използвате уредите, които има в фитнес-залите, като пътека, крос-тренажори, велоаргометри, гребни тренажори, но не повече от половин час. Може да направите интервална кардиотренировка, която гори доста повече мазнини за отрязък от време. Интервална тренировка означава, да кажем, 2 минути правите едно нещо, още 2 правите друго нещо, ли стресирате тяло. За тези, които са постили, специалистите препоръчват постепенно захранване, като консумацията трябва да бъде в малки количества и по няколко пъти на ден. Рисунка, неоценена на български конкурс, донесе награда в Индия на абитуриентка от Шумен. Работата на младото момиче е отличена сред рисунките на над 1200 участници от цял свят. Близо 10 години Ана Захариева се занимава с изобразително изкуство. Тя обича цветовете и фантастичната визия. Именно тези неща вплита своята творба. За мен тази награда е много важна, понеже самата рисунка, аз много я харесвам. В нея бях вложила много така, чувства и старания, но тук не беше оценена в България. И за това, че я наградиха в Индия, за мен много голямо постижение, понеже все пак някъде се изявих с нея. Увлечението към изкуството започва тривиално, след като родителите й записали Анна в школата по изкуства. Цяло, като малко не ми беше толкова голямо увлечение да рисувам. Драсках си, забавлявах се с децата, които бяха в моята група. Не идвах заради рисуването. По-късно това беше в 3-4 клас, после се отписвах. В един момент, в 7 клас, пак започнах да рисувам, пак ми стана интерес. И наново се записах и от тогава насетне идвам плътно. Всяка година си идвам на рисуване. Интересът ти ще продължи и след като завърши училище. Младото момиче вече е прието да учи църковни изкуства в Великотърновския университет. Тази специалност ми направи голямо впечатление, понеже е съчетана от много различни така, практически дейности. Има стенопис също така, дърворезба. Много интересни неща се изучават просто, комбинирани в една специалност. Анна иска да се занимава и с реставрация. Реставрацията доста често се прави на църкви, на стените на църквите или на стари икони, което ще допринесе много тази специалност към реставрацията по-късно. Самите канони трябва да се изпълняват според мен, за да се запази самото църковно изкуство в бъдеще. Самото изграждане на образите в иконите е много интересен. За това, което знам, всеки човек е горе-долу еднакъв, ти само със самите действия трябва да изразиш кой светец е и не идеализираш образа, ами с действията показваш кой човек искаш да изразиш, което е много интересно. Преди заниманията и в университета, Ана обаче ще подреди още няколко свои платна в изложба в общата експозиция на школата по изкуства в Шумен. Останете с нас, следва Уебзона с Кристина Борисова. Здравейте! Ако сте готови да преборите скуката, сте попаднали на точното място, защото WebZone е клинично тестван метод за задоволяване на любопитството. Започваме с първата новина. Проучване на организацията CPRE насочва вниманието към един подценен проблем, а именно, че светлинното замърсяване се влошава. Хората виждат все по-малко звезди нощем заради силно осветените райони. Но проблемът с прекомерното количество изкуствена светлина нощем не е само за красивите небесни гледки. Тя вреди на качеството на съня и влияе отрицателно на хората и животните. Организацията призовава властите да намалят интензивността на нощното осветление и рекламите, а гражданите да не държат външните лампи включени, когато спят или не ги използват. Така се уврежда общото благосостояние на околната среда и обитателите й.
И като съм започнала да говоря за щети, ще ви информирам за двама студенти, които без да искат унищожиха около 1000 хектара гори на Монте Берлингера и са глобени с 13 милиона и половина евро. 22-годишните момчета са си правили барбекю в планински дом, собственост на техен роднина, когато огънят избухва. Установено е, че пожарът, който е продължил няколко дни, е започнал именно от въглени от барбекюто. Обвинението е категорично, че виновните са двете млади момчета, както и собственикът на имота. Глобата е изчислена от местните власти по формула, използвана за определяне на размера на щетите, причинени от пожар. Ето как барбекюто може да се окаже изключително скъпо удоволствие. Удоволствието от пушенето обаче се оказва на прицел в Япония. Световната здравна организация е дала на страната най-ниската оценка за усилията ѝ за предотвратяване на пасивното пушене. Затова властите засилват кампанията си против тютюнопушенето преди Олимпиадата през 2020 година. Дори университетът в Нагасаки престана да назначава преподаватели пушачи. Разглеждат се кандидатури на хора, които обещават да спрат цигарите преди назначението си. Освен това, университетът забрани пушенето на цялата си територия и откри клиника за онези, които не могат да се откажат. Новите закони забраняват димението в ресторантите, барове, в близост до детски градини, гимназии и болнични сгради. Една технология пък обещава да освободи хората от ограниченията, но този път на собственият им глас. Учените от Тел-Авивския университет съобщават за изкуствен интелект, който директно преобразува гласа на един певец в гласа на друг. Работи без човешки надзор и е в състояние да извършва конвертиране от данни, които преди това не е срещал. Системата може да намери редица приложения, включително в изкуството. Но в бъдеще съществува възможност и за преобразуване на човешки гласове с цел злоупотреби, измами с телефонни записи, фалшификации при гласово разпознаване и други. Остава разузнавателните служби да измислят начин на противодействие. ЦРУ обаче за сега само си създаде официален профил в Инстаграм. Той е потвърден от компанията като автентичен. С първата снимка, която агенцията публикува, показва чувство за хумор. Символичният кадър представя стереотипно възприятие за бюро на разузнавателен агент. На стола е преметнат класическият шпионски шлифер, има и перука. Виждат се различни предмети – книги, списания и пропуск на служител, който е вероятно послание, защото той е на сегашния директор на ЦРУ Джина Хаспел. Идеята за профила е именно нейна. Чрез него тя иска да увеличи прозрачността и да подобри връзката на агенцията с хората. Вече има и втора публикация, отново с чувство за хумор. Накрая, нека намалим светлиното замърсяване, за да измерваме нощите си не със сенките, а със звездите и живота си с усмивките, раздадената любов и доброта. В сайта tvn.bg и Facebook страницата ни TVN България пък раздаваме още интересни новини. Желая ви звездна вечер! С това емисията ни завършва. Вашите сигнали и видеоклипове очакваме на сайта ни tvn.bg. Останете с прогнозата за времето. От мен спокойна вечер.